Дали се виждаш хеликоптерчета? Ето как хеликоптер. Не се вижда. Но това вземе го и си отиваме. Ами да. Директно в Ню Йорк. Какво е това? И шофьорски книжки нямаме пък. О, нещо, какво е това? Е то голен скенер, дето... Влез да видя. Да му видиш. Да. Между другото, не знам дали колко мога да снимаме, обаче нищо да ни арестуват преди да стигнем. Точно там. И там има? Мога да им да видим какво. Тук какво? Да. Тя си речка телефона какво. Тук изобщо ще ни разбирам. Ето. Види ми какво интересно се гледа. Този крем колко помага. Ако този крем стана така, станала спермолинов разтвор. Тук на жителите хубаво, че може да си бъдеш каквото искаш, никой не те разбира. О, виж очила. Предполагам, че са много хубави и скъпи. Така ли пише? Вау! Виж какви големи близалки, човек. Виж това, букет от бомбони. Букет от бомбони, не ти виж гигантските близалки. Само една минута прошло. Не, аз ще лапна цялата. Да, ще лапнеш. Гигантски близалки. Умъпа, най-известно. Пак това умъпа. Това умъпа за първ път го чувам. 16:09 минути, наши идея май да се връщаме, а? Хайде. Не знам. Бе, да се вършим, няма. Имигет ли? Да, ще ни чуят, ще ни бият накрая. Ще ни бият. Айде, чао, после пак. Кажи чао. Чао!